В едно китно българско село, сгушено в полите на Стара планина, живеели добри и трудолюбиви хора. Всяка година, за да отпразнуват края на лятото и идването на есента, те провеждали празника на слънцето. За този празник било нужно да се донесе цветето на слънцето, което растяло единствено на върха на близката планина. Пътят до върха обаче бил пазен от ламята. Никой не смеял да тръгне натам. Старейшината на селото, мъдрият Стоян, гледал с тревога към планината. Празникът наближава, а цветето на слънцето го няма. Кой ще събере смелост да отиде? Младите момци и девойки навеждали глави. Страхът от ламята бил голям. Тогава напред излязла Елица. Млада девойка с смело сърце, макар и малко плаха понякога. Аз ще отида, дядо Стояне. Селото ни се нуждае от цветето. Стоян я погледнал с уважение. Бъди внимателна, Елица. Ламята е строга, но не и зла. Елица тръгнала нагоре по пътеката. Колкото по-високо се изкачвала, толкова по-голям ставал страхът в сърцето й, но тя продължавала. Накрая стигнала до поляна, където се извисявал огромен дъб. Под него лежала ламята, голяма, с сребристи люспи и мъдри очи. Защо си дошла тук, дете, където никой не смее да стъпи? Гласът на ламята бил дълбок, но не заплашителен. Елица усетила как краката й потрепват, но си поела дълбоко дъх. Дойдох за цветето на слънцето. Селото ни го чака за празника. Не се изстрахуваш от мен. Всички други бягат. Страх ме, ламя, но смелостта ми е по-голяма от страха. Знам, че ако не опитам, селото ни ще остане без своя празник. Ламята я изследала внимателно, а после се усмихнала леко. Ти си наистина смела, Елица. Цветето е твое. Само смели сърца заслужават да го откъснат. Тя посочила с нокът към гъст храст, където блестяло цветето на слънцето. Елица внимателно откъснала едно, благодарила на ламята и побързала обратно към селото. Цялото село излязло да я посрещне. Когато видели цветето на слънцето в ръцете й, ликували. Елица разказала за срещата си с ламята. Винаги помнете, деца, че най-голямата сила е смелостта в сърцето. Тя отваря всички врати. И така, празникът на слънцето бил по-светъл от всякога, а Елица станала пример за смелост и решителност.